3 неща, които може да направиш, за да се успокоиш. Първо, дишай съзнателно. Звучи просто, нали? Но когато се върнеш към дъха си, се връщаш в настоящето. Поеми дълбоко въздух и остави мислите да минат като облаци. Ти не си бурята, ти си небето. Второ, напиши какво чувстваш. Вземи лист или тетрадка. Не мисли за правилно или грешно, просто пиши. Излей тревогата, гнева, болката. Когато я изкараш навън, тя губи силата си. Трето, напомни си, че не си сам. Всяко сърце преминава през буря. Това, което чувстваш, не те прави слаб, то те прави човешки. 3 малки неща, но са достатъчни да ти върнат мира. Дух, думи и нежност към себе си.